Заеми, лизинги, застраховки, сметки за ток, вода, газ или пък тарифни планове. Сигурно се чудиш какво ще стане с тях при преминаването към еврото. В общия случай няма да усетиш нищо. Договорите продължават да важат, сумите се превалутират автоматично и никой няма право да променя условия заради новата валута. Левовите сметки автоматично и безплатно ще станат еврови, а банковите карти ще продължат да работят и няма нужда да се преиздават. Все пак може да има някои особености. Например, ако си изтеглил заем с фиксирана лихва, няма да има промяна, но ако тя е плаваща, може да има промяна в начина на формирането й. Тя обаче трябва да е така изготвена, че да не води до поскъпване или допълнителни разходи. И за всяка подобна промяна, банките и другите финансови институции ще са длъжни да те информират месеци по-рано. И всичко това ще бъде описано в специален закон, с който ще може да се запознаеш.